Здравейте, приятели, от Работиничка с Ив! В днешния епизод ще си изработим тази супер сладка подаръчна картичка за рожден ден. Останете до края на видеото, за да разберете какво ще ви бъде необходимо от онлайн магазина на M-Art. А междувременно, абонирайте се с камбанката, защото сме яки! И също така ни последете в TikTok и в Instagram, за да не изпускате нищо от новите ни видеа. А сега, какво ще ви бъде необходимо? Необходимите материали от онлайн магазина на M-Art за днешния епизод са този лист, който е перлен картон. Вие сте запознати с перлените картони, аз много ги харесвам. Ще го използваме като основа за нашата картичка. Ще ни трябва един молив, ще ни трябва комплект маркери на водна основа. Те са двустранни на Montmartre и преди сте ги виждали, разбира се, ножица. И ето този комплект за скрапбукинг, който отново сте виждали, но днес ще го ползваме по друго предназначение. А сега да се залавяме за работа. И така, на първо място ще си скетираме котенцата. Забравих да кажа, че пистолетът с горещ силикон трябва да присъства навсякъде. Също така можете да използвате и крафт лепило. То също ще ви е удобно. Започваме с скицирането на котенцата и ще използваме един лист, който ще залепим във вътрешната част на самата картичка, за да можем все пак да добавим надпис. А ако не искате, можете да добавите и с бял химикал или бял маркер. До тук имаме 5 скицирани котенца. И сега преминаваме към изрязването. Оставяме си изрязаните котенца на страна и прегъваме перления картон на две. След което горе-долу си нагласяме котенцата. Някои от тях даже са двойни, което е супер. Така, сега ще видим дали няма да ни трябват още. Идеята беше така да бъдат с наслагване. Можете да ги направите до тук, като ако решите да ги умножавате, е хубаво задните да бъдат по-малки, така колкото по-напред идват, толкова по-големи да стават. В случая ще ги направя само тук в началото. Включвам пистолета да зарежда. И така много внимателно с горещия силикон си добавяме горе-долу навсякъде. Видяхте, горе-долу си маркирах къде да изрязвам и сега започвам. Този правоъгълник ще ни служи за вътрешната част, след като аз съм решила да пиша с различен цвят от бяло.
И сега минаваме само единствено кантовете. След като сме залепили вътрешната част, се връщаме отново на корицата, където ще изрежем сега един кръг тук и ще добавим надпис Happy Birthday и ще направим личица на котенцата. За целта аз ще използвам черния цвят. Както казах, маркерите са двустранни. В горната част има дебела основа, в долната част е тънкописец. А ние ще използваме тънкописеца. Ще добавим надписа сега. И тук ще оставим място за име. Happy Birthday, например, Гошо. И сега правим муцунки. Ето така, приятели, изглежда самата картичка отблизко, да я видите. Мутунките се рисуват много лесно. Първо си правите очички, едно сърчице, правите си обърната тройка и добавяте мустачки. Може котенцата с отворени очи, с затворени очи, с триъгълничета на личицата, каквото пожелаете. И нещо финално да кажа, приятели, освен Happy Birthday, случая името на когото ще я подарявате, в комплекта има канапчета, които могат да послужат за завързване на картичката, в случай, че слагате парички вътре. Има и различни други украсителни елементи, като етикетчета. Това вече е индивидуален избор. Благодаря ви, че гледахте днешния епизод до край. Благодаря ви също така, че харесате видеята, че ги споделяте и като цяло, че ни подкрепяте. Последвайте ни и в TikTok, и в Instagram, за да може да не изпускате нищо от новите ни творчески епизоди. А от мен чао и до нови срещи!